Акцентите, ако искате да спомена акцентите. Да, ви добре. Акцентите са номерирани, разбира се, не са номерирани по важност. Първият акцент е справедливи данъци и балансиран общински бюджет. Това е най-важните неща, да може да преценим къде са възможностите на града и да насочим усилията си там, да не се хабим на празно. Това имам предвид под балансиран бюджет. Бюджет, който да отговаря на възможностите, на ресурсите на нашата община. Вторият акцент е модерен, иновативен, зелен и умен град, достъпен за всички граждани. Защото нашия град е за всички граждани. Наистина, не е само за тези, които са избрали кмета. И не трябва да има така разделение на класите. Какво казвам модерен? Имам предвид да следваме европейските тенденции за развитие на градовете. Относно технологии, развитие на технологии, относно направата на ландшафтния проект, който казах и преди, за развиването на зелените паркови зони и много други неща, както съхранение на ресурсите. Ще ги видите по различните пера, които сме обособили, за да не... Няма да ги изчитам, за да не става много дълго. Третият акцент е създаване на устойчив организационен модел за кръгова икономика. Винаги съм казал, че добрите идеи няма значение от кой идват. Дали са отпреди или отслед, трябва да бъдат използвани. Имаме една регионална система за управление на отпадъците, която трябва да се развива. Просто тя има огромен капацитет и трябва всички заедно, не само кмети и управляващи, а и граждани, всички заедно трябва да направим така, че да функционира тази система правилно и което ще доведе до големи облегчения за гражданите и за бизнеса. Говоря за финансово облегчение, а да не говорим, че градът ще стане изключително чиста. И не говоря само за отпадъците, има и други методи на кръгова икономика, които примерно за дъждовната вода, събиране на дъждовната вода, която да бъде използвана за поливане и много други такива. Четвъртия акцент е модерна администрация, работеща в интерес на гражданите и бизнеса. Като казвам модерна администрация, имам предвид следното. Общо взето всички акценти са свързани помежду тях си. Администрацията трябва да бъде в улеснение. Не трябва да товари, не трябва да тормози както хората, така и бизнеса. Трябва да бъде в тяхна помощ. Имаме идея, и ще го направим, разбира се, да отворим пунктове във всеки един квартал, във всяко едно село. Пунктове, където хората да могат да входират своите предложения, жалби, сигнали, там да им бъдат разяснявани кампании. Това мисля, че ще бъде от изключително удобство за гражданите, вместо да ходят до общината. В момента е така. Доста от административните услуги могат да бъдат направени електронни. Знаете, че бъдещето е това. Има доста възрастни хора, които не могат да се оправят с електронните услуги. Именно поради тази причина ще има по кварталите, ще има хора, които ще разясняват. Така че сме помислили за всички хора. Петия акцент е стабилен икономически напредък, силна местна икономика, защитена бизнес среда и индустриална зона. Какво имам предвид? Обособяването на индустриална зона, абсолютно задължително. Защо една? Може да са две, може да са три. Правилно проектиране на индустриалната зона, довеждаща инфраструктура, ток, вода. И търсене на инвеститори, на подходящи инвеститори, които да искат да развиват бизнеса си тук. С отваряне на работни места, с заплати, които отговарят на европейските заплати.
Всичко това ще стане, когато ние направим това, което се изисква от общината. А общината, най-важното, което се изиска, е да не пречи на бизнеса. А пък може и да помага, прекрасно. Шести акцент – с грижа към малките населени места. Това е един огромен проблем, който се сблъсках, докато бях в общината. В доста от селата през лятото няма вода. А където няма вода, няма живот. Едно от първите неща, които ще направим за селата е водопровод и канализация. Транспортният достъп до селата е изключително важен. Добър ден и честит празник! Друго, което е изключителен проблем по селата е липсата на медицински лица. Там ще бъдат обособени медицински пунктове, които да работят и събота и неделя. Както и в града знаем, че в неделя е много трудно да се намери, примерно, зъболекар. А всички от опит знаем, че най-лошите неща, особено при децата ни, се случват събота и неделя по закона на Мърфи. Така че това е също нещо, което ще направим в селата, в малките населени места. Хуманна община с грижа за безстопанствените животни. Проблем, който стана огромен проблем с кучетата. За това нашата програма е за безстопанствените животни, защото освен кучета има и котки, има и други животни. В отделни постове съм казал нашето виждане за решаването на проблема. Проблема е решенията са реновиране на стария приют, направата на нов приют с доста по-голям капацитет, диалог с неправителствените организации, търсене на правилен подход за осиновяване с различни институции. Така че този проблем, който е голям, мисля, че доста бързо може да се реши с правилните действия. Социална община, която активно взаимодейства с гражданското общество. Няма как да забравяме това, което има нужда да бъде изпълнено. Няма как да забравим, извинявам се, няма как да забравим материалната база. Разбира се, ще бъде реновирана на социалните домове, на всички услуги социални. Самите сигнали, проверки трябва да направим така, че максимално бързо да се движат. Трябва да се донаправи видеонаблюдението с оглед сигурността на жителите на града. И най-вече да се подобри диалога между неправителствените организации и управляващите. Управляващите винаги трябва да бъдат близко до хората и да знаят къде са проблемите. Деветия акцент е инвестиции в образованието. Какво имаме предвид с инвестиции в образованието? Преди около 2 години, малко повече от 2 години, спечелихме един проект за обновяване на 7-мо основно училище, за направена пристройка на 7-мо основно училище и направата на 3 детски градини, което да реши проблема с приема на децата в детските градини, защото за мен това е голям проблем. И за мен увеличаването на броя на децата в групите не е решение. Така че когато направим една материална база, в която да могат децата спокойно и близко до домовете си, да бъдат спокойни родителите, ще облегчим и самите учители, които вместо да
се грижат за 30 деца, ще се грижат в една така по-малки групи, които по-лесно могат да се наблюдават. Самите училища имат нужда от реновиране на някои от тях, направа на STEM кабинети и така нататък. Всичко това е в сферата на образованието. Изграждане на специални детски площадки за деца в неравностойно положение. Защото, както в един от предишните акценти казах, че града е за всички граждани. Акцент номер 10. Подкрепа на местните спортни клубове и школи. Някакси в Благоевград се говори само единствено за Пирин, за футболен клуб Пирин. Спорта в Благоевград не е само футболен клуб Пирин. Футболен клуб Пирин е емблемата на Благоевград. Там трябва много внимателно да се пипа. Там трябва, знаете, че една община не може да издържа професионален клуб от тази група. Ако искаме да имаме резултати, разбира се. Ако не искаме да имаме резултати, може общината да си позволи. Там трябва много внимателно да се прецизират нещата, пак казвам, възможностите на отбора, при правилни треньори, при правилна подготовка, възможностите на отбора да повярват на си колеги. Правилна материална база. Имаме огромен капацитет, имаме прекрасна детско-юношеска школа. И за мен инвестициите трябва да бъдат най-вече в треньори и в правилната подготовка. Защото много добре знаете, че един треньор може да възпита и да обучи много футболисти. А нашата детска юношеската школа бълва футболисти. Имаше момент, в който националния отбор играеха около 60% футболисти в Благоевград, които си излезе от наша школа. Нищо не пречи да направим един прекрасен проект за нов стадион по европейски изисквания, който да бъде извън града или близо до града по-скоро, с нужните паркоместа, така че отговаря на всички условия на УЕФА. Виждате, в Македония, в Скопие, преди години се проведе финал за Суперкупата на Европа на един 20 000 стадион. Значи в Македония могат, в България не можем. Аз мисля, че при един правилен проект може да се направи, може и държавата да финансира такъв стадион. Местоположението на Благоевград е много близко до магистралата, така че мисля, че това ще бъде един проект от така много голямо значение. Другите спортове остават на заден план. Благоевград има капацитет както за развитие на баскетбол, на волейбол, на тенис. Имаме прекрасни кортове, просто трябва да се намерят места за нови кортове да се направят. Зали, имаме една зала голяма, имаме спортни интернат, които трябва да се ремонтират, да се обновят. Защо да не помислим и за изграждането на нова зала, когато почне да се развива. Имаме други спортове. Имаме бойните спортове, бокс, ММА, таеквондо, знаете, че е много развито, борба. Така че и тук диалога с спортните школи е много важен и трябва да разберем какво имаме нужда. Трябва да видим пак къде са възможностите на града и да ги развиваме. Повишаване на културния капитал на Благоевград. Инвестиция в зали, творческа среда, култура, генерираща многообразие, партньорства, иновации, децентрализация, обмен. Това е също много дълга тема, която последните години доста от нещата остават на заден план в културата. Културата за мен е от изключително значение, защото тя възпитава нашите деца, възпитава бъдещето. Така че не трябва да остава на заден план. Отново ще кажа, обновяването на залите, отново диалог с всички институции, които било то частни, държавни, общински, всички, които работят на територията на община Благоевград. Трябва да се стигне до един баланс, правилно разпределение, отваряне на нови пространства и да се получи една балансирана
културна програма, ако мога така да кажа. Знаете, че в сектор култура имам така доста добър учител, който може да ми помогне, така че ако имате въпроси в тази насока, може да се обръщате към нея. Изключително подробно ни е в тази част програмата. И 12-тия, последен акцент, превръщане на Благоевград в целогодишна туристическа дестинация. Фестивален, спа и балнеологичен център. Може би този акцент е нещо, което най-много мога да кажа ресурсите на Благоевград. Кой е най-големият ресурс, който има Благоевград? Това е минералната вода. Всички знаете, че добива на минерална вода дебита на минерална вода в Благоевград е повече от този в Павел баня. Павел баня знаете какъв център е. Защо да не може да бъде и в Благоевград? Много правилно трябва да бъде разпределена водата, защото вода има за всички. Много внимателно трябва да се направят там ремонтните дейности на мястото, където извира водата. Знаете, че има 2 находища в Зелен дол, което почти не се използва. Това е нещо, което ни е дадено от Господ. И не може така да го пропиляваме. Имаме всички основания да се Благоевград се превърне в балнеологичен център. Направата на балнеологична болница в близост до изворите. Самата вода може да бъде използвана и за други неща, може да бъде използвана за отопление, може да бъде използвана под тротуарите в централна градска част с оглед през зимата да не се заледява. Развитието на ресурсите, развитието на нещата, които има като природни дадености в Благоевград. И това, което искаме ние и ще вървим в тази посока, е развитието и поставянето на Благоевград на картата на туризма, така да се каже. Развиването в тази част, защото в близост до Благоевград е Скалтопара, на крепостта на Бренково, Зелен дол. Имаме ски писта Картала, близо са резервати. Това нещо трябва да бъде развивано. Трябва да се покажем пред България, пред Европа, че ние имаме такъв потенциал. Имаме такива забележителности, които трябва да бъдат видяни. Това е накратко нашата програма.